И така, здравейте хора, това е видео на един сервер, в който мисля да правя ревю. Значи сервер е премиум, IP-то ще го има в описанието. Надявам се клипчето да ви хареса. Така, вече съм на първия сервер, т.е. сервер под PvP. Тъй като Kit PvP-то не работеше, реших да дойда на този, само аз съм. В описанието, ако може да напишете дали вече на всеки клип да има музика, която да е на заден фон. Това искам да го знам поради причината, че на първият ми клип сложих музика и не знам дали на вас ви е харесал. Ако може, кажете ми дали става. Кажете ми дали става да продължавам да си слагаме така различна музика като заден фон. И ако искате, ще продължа да го правя с различни музики. Ако не искате, ще видим какво ще правя. Така. Пак казвам, това е на Kit PvP, под Kit PvP ревю в сервер meca.net, мисля, че беше. Така, да видим в другия сервер. Примерно хуп. Той пък не работи. Да, серверите не работят поради причината, че наскоро е имало някакъв бък ли, нещо такова. Functions. Вау. Какво ми става? Не мога да напиша едно изречение. И да, както винаги, първоначалното бъгване, това става всеки път. Ако става така и на вас, не означава, че нещо ви има проблем. Добре, да видим различните ларпове. Да, чайте малко да е така спауна. Това е спауна. Много ме кефи. Ето го, това после ще ви го покажа. Що с го правил е? Вау. Вау. То си изби парата. Добре, да ви покажа ларповете. Чайте, вижте, това е моят скин. Да си сложим бронята. Това е бронята, която ви дава първоначално. Ларп. Едно в едно. Да го видим той какъв е. Ако искате, можете да влезнете в този сервер. За премиум аккаунт е, както казвам. Да, значи, извинете ме за лага. Това е PvP-то, но то не е включено. Или е включено, то е само тук. Join Lava. Натискаме тази табела и влизаме там. Окей, това не го знаех. От тук надолу мисля, че почва Survival-а. Има мобове и PvP, които другите хора вече могат да ви убиват. Да, тук има резиденция, Warp Zone. Да видим другият Warp, той е Crates. Така, и аз мисля за малко след свършването на това видео да волтна. Така, значи това кое Crates. Добре, опа, грешна копче. Тук е Kings into Review Near. Добре, не мога да разбера също какво е това. Окей. Значи явно още не е довършен този варп. Варп, какъв да бъде Donate. Разгледах преди това варповете и исках да ви покажа и на вас, нали, този сервер. Да, ето Meca. With discount. Нямам си идея какво значи това, тъй като не съм много добър с английския. Това са командите, които ще получите, когато си вземете един от тези ранкове. Има, значи, Meca, YouTuber и още някакви, има не помня какви. Warp End. Това видео няма да го правя много дълго. Така да си спокоен пръстите. Надолу продължават ларповете. Да, тук е Enda. Слизате долу, PvP, Enderмените ви бият, така.
бързо беше. Warp Fly. Това ми е странен. Това ми е странното на този Fly. Fly си го имате явно от Warning Fly is out of order. Fly is a monthly donated perk. Ако бъдем хванати с Fly, ще бъдем баннати за 30 дни. Флайът е забранен в битки и Fly си това не го знам. Какво е? Ще замръзнете Fly и ще замръзнем, като напишем на клон на Fly, ще замръзнем за 3 минути, мисля. Нещо такова пише. You not be able to fly. Да не използваме Fly. Или не знам, вие си го преведете, аз не мога да превеждам. Grinder. Grinder, тук е явно храната. Няма да влизам там, тъй като не ми трябва сега. Да видя какъв ми е чанта. Sharpness 1, thank you. Grinder. Help. Да, тук е малко цензурирани думи от Ники долу на бъга. Може да си го виждали в Keep to Storage. Faction is because it's rather значи тук казва, че факшена е същото като Survival, но с хардкор неща. Какво ще означава това нещо си? Трябва да видите. Така. Познайте си видеото, ако искате да видите how to create faction, how to claim faction land, part 2, нали, това става малко така. Faction power. Значи може да си дигаме явно и you start with 0 and gain. Down е по 2 на всеки час. Our claim. Normally how to write. Добре, паузнете си видеото и вижте дали Warp Jail не работи. Паркура. Jail той е просто една дупка в земята. Няма смисъл да ви го показвам. Но паркура ме кефи. Искам пак, че ми лагна. Преповторка, лаги ми, преповторка. Много е як. Не съм го минал, тъй като преди няма 15 минути и влезнах в този сервер. Надявам се серверът да ви хареса. Няма смисъл. Не съм добър в паркура. Warp PvP. Той ще е PvP. Рейда е... мисля, че беше Creative. Rudess няма правила, има едно правило. Shop, спаунер, телепорт. Телепорта няма нищо, спаунера има различни... Добре, ще ви покажа. Spawners. Ners. Добре, спаунерс. Така. Показвам ви този Warp и стига толкова, тъй като видеото стана малко по-дълго. Отколкото очаквах. Това е на паяци, слаймове, прасета, овце, крави, кошки, някаква друга овца, крава, т.е. такъв отровен паяк, скелет, зомби, уич, слендър, блейз, пигман, крипър и айрон голем. И да, хора, това мисля да е за видеото. Довиждане, ще се видим другият път.